Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Криеница в Fortnite. Тъй като много от вас искаха да направим Prop Hunt, ето че го направихме. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRITOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. А сега, приятно гледане! Влизаме ли? Как се влиза? Много сте дебели! Защо сме толкова малко? Аз и котсто търсим само! Срещу кои сме? Колко човека сте? Не, не. Аз... Много търсиш общинка и някакъв друг. Не ми е заредил мапа, не мога да се търсим. Моля ви, ако ми намерите, не ми е заредил. Убийте го! Чакай, ако ме убиеш, аз левка. Е, брат, това е твърде висок. Кото да я ти лапна бананчето на кирката. Айде. Айде, убиваме ли го монстъра? Тихо! Моля. Бу. Тихо, тихо. Бу. О, виждам ви. Вашата гадна синка. Ой, аз ги виждам. Спокойно. Кот се в къщата. Не, не бе, обаче, няма никой там. Обаче бъгна таймера, Васей, виж 3 часа и нещо. Брат, аз не съм играл Fortnite от толкова време, че не... Тихо! Не бе! Аха. Тихо, коце. Някой се разстреля брутално. Не стреляй по мен, бе, не дай. Кот ти тук има? Ама че сте нагли. А, някой! Някой бърка, брат. Ето го, ето го, ябълка. Не, няма ябълка. Убих го! Не, бе, си има един вътре. Къде? Ето го, ябълка. Отвърка, отвърка. Къде отида, бе? Няма ябълки на вън! Къде? Няма ябълки, коце. Абе, ла тука, бе. Здравей. Брат! Може да се затвори тази врата, какия? Изи! Няма, не го приемам това, защото цъкам вратата, тя не се затваря. Много ми харесва тази врата. Той две по-яко е. Коце! Пусна ли ни да ходим, бе? Не е пуснал, левкам. Защо? Защото не мога, ще мога да си направя една шибана част от... Васик, гриди са как са. Сега ще видиш ти какво, как не се прави. На кой му пръщи нещо? Кота, какво си ти? Откъде го взе? Отдолу. Как отдолу? Тук сте оставили вратата отворена. Не знам дали знаете. Между другото, защо няма отборяване? Не бе! Хора, няма отброяване, не ви се чуват звуковете. Има! Няма! Е, явно не го виждаш! Абе, няма го бе! Шорт, има ли го? Има го! Ние го виждаме! Шорт! Ей, са тит! Аз са се чуда. Не са вкъщи. Я да си увеличи кола... Бас по... Играта. Не са вкъщи. Коц, коц! Подмина си ги. Дай да направи сърце! Сърце! Добре! Обичате ли се? Много ли е? Болезнено да сте сами? Или ви боли? Кетчоп. Ооо! Какво? Аз се крия, пак! О, коце. Аз пак търся. Не. Добре, сега се включиха и другите. Да, сега се включиха и другите най-накрая. Да се ще умреш, гарантирам ти да. Ще умра, викаш. Ама не, ние си играехме, може да не ни видиш. Абе, да, и аз мога да отида сега там и да не ме видите, ама няма да го направя. В смисъл, това място е супер лесно, защото всички го знаем вече. Ясно. Така... Има някой в къщата, чувам в къщата някой. Не знам как го чуваш, ама добре. Има някой в хамбара. Аз имам в къщата. И хамбара има.
Има много хора в къщата, да, да. Ага, така е. Давайте! Идвам да търся в къщата. Една ябълка тука, хора. На първия етаж има в кухнята. В кухнята, на първия етаж, какво е? Е, не знам. И откъде си сигурен, че има? Има една ябълка, която се качва на... Има право на коцето. Какво чухме току-що? Какво коце? Следващия ще си ти. Аз не умирам, аз съм безсмъртен. Ти си най-смъртният човек, който познавам. О, някой стреля балоните! Спука всички балони! Удари! Васе, виждаш ли ме? Васе, виждаш ли ме? Не. Как не ме виждаш, ми кажи? А то отвънка, бе. Има някой в хамбара, бе, брат. Да, в хамбара има. Васил е при фламинготата някъде. Оо, Васе... какво да си пусна? Добър ден. Да гледам Титаник, 3 часа ще ми стигнат. Пусни си Кинг Конг, 4 часа. Има някой в къщата, виждам го на картата. Аха. Някой ходи в къщата между... Бяга, бяга! Мисля, че е на първия етаж. Или на третия. Между другото наистина го чувам, че Васил не ни лъжи, което е странно. Чувам го. Това е наша, бе! А, what? Това са стъпките на съотборника ми. А защо аз го виждам този съотборник? О, брат, има някой в камбара. Добре, даваш ли спойлер, че да кажеш горе-долу къде са? Къде е? А, аз ли да кажа къде са? Ама той ще ни излъже, бе. Няма смисъл. Не, ако не, за него си не би ни излъгал. Може би. Може да ни. Чакай! Не можех да мръдна! Не можех да мръдна! Убиха ли те, бе? Убиха ли те, бе? Ей, къде си се скрил? Чувам някой дума, бе. Вика стрелят балоните. Ама намери ми бъдна, не можех да мръдна нещо, защото се направих такъв статичен. Ще се крия ли отново? Е... Може ли да не търси отново? Не. Леле, аз съм с батката, с две батки съм! Вие ще бъдете моите бодигарди. А така, дай бананче. Хора, ако желаете и вие да се паднете с мен да играете криница, влезте в Дискорд сървъра ми и когато играем ще ви тагваме. Линк към Дискорда в описанието. Айде така... да ги търсим! Его Васето тръгва. Може ли попитам първо тук? Не! Как ме видя това? Не, не те е видял. Оставете ме, намира. Махайте се от мен. Дебилат. Как мога да спретете на който си? Не мога. Помощ! Малка, ябълка! Убих го! Удри! Ще си спомня шортлинка, за да свършите по-бързо. Не! До камината. Тихо! Не! Ябълка до камина. Излиза, бяга на първи етаж е... Малко и куро. На мен ме го направи това. Масата на първи етаж. Масата на първи етаж има една червена касетка до него. Не е. Кача се на втори етаж. Достовите си катери, влезе в стаята с рибата на земята, кри се зад леглото. Кри се зад леглото на втори етаж. Качаш се на втори етаж директно в дясно. Опита се да скочи през прозорица, не може. До вратата е, чакай на вратата, чакай някой да отвори вратата. Успориха вратата, отвориха вратата, купиха, браво! Ни пада, Мишко! Умри, бе! Какво? Как равенство? Аз го пръснах! Айде, идвайте. А, ако неща... Въпрос да съм задал. Не кой е това тука с ябълката? Коц, ти ли си? Не съм аз до тебе, аз съм... А където имам, имам нищо. О, хамбаршка ти. Нещо. Бананчи? Мале, аз колко мазно скочих и никой не ме видя. Въй. Ти си мазвай. Ей, кой е тоя с кофата, бе?
Монстър, ти ли подскачаш отвън? Да, с един нацеп. Ако знаеш колко голямо има нещо до тебе, което се движи, не го виждаш. Опа, опа, май го видях! Айде, думнаха го. Какво? Един кош, огромен кош беше. Огромен кош, го гледах се толкова внимателно и не видях нищо. А така, влизай, влизай там, а така, в кухнята, давай, давай, влизай в кухнята. Е, сега къде излезе? Къде отиде при фламинготата? Не на дървото, не! Не! Да, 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 да. Монстър е! Винаги ще проверя на това дърво. Ще провалиш и моят клип. Гледай как подскача. Няма да ме бейтнеш, не си горе. А, Battle Pass 2? Шорт, какво хвърляш по това, бе? Какво хвърляш по това горе? Ще ти помоля да се затихнеш, за да мога да те чуя къде си да те убия. Гледай го как стреля по дърветата, по пейките, какво е това? А така. Леви, десни, леви, десни. Трима сте отвън, Шорта гледа към онова... Да, ще те мютна. О, за малко да оцели саксия ли какво? Ще те мютна и получва да запоява. Добре, добре, млъквам. Его, цели се, бум! Бум! Бам! Шорт, какво тренираш за CS ли? Някакъв турнир? Да. Добре, браво. Него. Ще си скъпи патроните по всичко. А, аз само... ще оцеля всяко едно фламинго тук, но няма да... Само да ви кажа, малък съвет от мен, там няма абсолютно никой. А така, монстр, удри нагоре. Удри! В тази зона няма абсолютно никой, само да ви кажа. А, Васе, его и Шорта. Ах, мъче си гаден, аз защо не го направих в началото? Аз ви казвам, че в тази зона чакай, няма абсолютно никой. Ти ще някъде около мелницата, ей. Кой от тия глави си, бе? Коя от тия глави си? Ябълка ли си? Не, не си. Абе, ти да не си скачил горе. Само без такива звуци, моля. Чойтър! Намериха ли те? Чувам те. Шорт, намери ли го? О, ето го. Идвам, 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 идвам. Горе! Не, не! Айде, Мишко! Чудесен си, Шорт. Стойте да си направя корицата. Опа! Не, бе! О, Боже! Виждам го, виждам го, виждам го! А, да, да, да. Ще се горе. Бяга! Абе, вие сериозно ли пак ме хванахте мене, бе? Я... Как лъже? Ето го, ето го. Не, нямаме. Чао. Брат, да. Лепка, майна. Сериозно ли това беше той? Вие сте малми, кога ви е пуснал? Аре, аз няма да снимам повече, съм чао. Блоквам Васил и Косака. Ляп, ляп. Майна. Шорто и къде го забравяте? Той не е направил нищо. А ние какво сме направили? Е, убихте ме, не мога да си направя клипа от вас. Това ме стреляте, бе, дева. Ама Васил си сега. Ляп, аз какво да направя, че ти беше пред нас, брат? Първо да не ме оцелиш, как ме оцели? Еми, аз не искам да му оцеля. Абе! Ще ви убия! Ще ви убия! Ще ми развалите слушалките! Брат! Вече не знам какво правя, неадекватен съм заради теб! Браво, давай! Още минута! Моля, моля! Ей, сега ти брах лайката. А, така! Един по-малко. Къде, бе? Да, свидания, бой. Нека ви. Криеш ли се, монстре? Крия се, да. Трима да се криете, аз гона, но са с дома. Аз съм любимото. Къде си поискаш? Елате, имаме много. Васе, помниш ли къде скочи и сам се таунтна с бомбата? Не знам и аз. Де е храста срещу тебе? Храст до... си бил. Не, Коце, не храст, бях до храста. Коце, как да се кача там горе, бе? Коце, аз паднах, какво направи? А, не, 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 честни места и... Ох, тия май са на свобода, да. Да. Не.
Кой, Жор, ти търсиш ли? Не. Край, мене май ме видяха. Моля ти се не ме вижда. Добре, котото е първи, монстра ще е втори, предполагам. Какво ще съм първи? Е втори. Сега ще умреш. Няма да умра. Има някакъв при мен. Или поне така ми се видя. Ми, толкова съм, на толкова очевидно място съм, че не мога да ме... Да, виждам къде си. Този е толкова хипнотизиран. Толкова хипнотизиран. Един танцува. Горе ръцете, Шорт, горе ръцете, давай динозавъра. Удри по този динозавър. Удри по динозавъра. Шортинг, на първи етаж. На първи етаж на хамбар. Абе, тоя. Монстъра. А така. Монстъра лефна. Лефна и от разговора. Ало? Не, кикнах куцака. А. Шорт, горе ръцете! Василе, блокнам те и тебе. Защо? Няма да те. Ей, Шорта с парашут скача! Парашутист! Чеко блокна това мълник. А така, танцувай, Шорт, танцувай. Тука бодигарда, ей го и Шорта. Бодигарда се... Двойно хвърляне! Имаме ли попадение? Има патка обаче. Кончита вурст, ти е майка. Ай! Сирене с домати! Оставете ме! О, де те видях. Все, умря ли бе? Дай! Не мога да се кача, бе! О! Скок! А така! О, избягах! Здравей! Много як ти става клипа, да знаеш, няма да го лайкна. Добре. Шорт! На тавана! Още 59 секунди! Мале! Само аз и съм жив! Да. Последни! Два таунта! А така, ръцете горе, дискотека! Хвърляй още! Не ги ли скъпихте тия топки най-накрая? Аз не. Тоше ме стрелне! Кой то? Не знам! Не ме виждаш! Не! 5, 4, 3. Шорта се самоби! Би да, право yes. Се да стрелям. Yes. Добре, няколко рунда умрях, но пък това накрая беше уникално оцеляване. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!